Сега. Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Това е второто видео на Майя. Да. Днеска в играта ще ходи на аквапарк. Да. Нали аз пак ще й помагам. Малко поне да се научи да снима видеа и вече тя сама ще си ви ги снима, когато си иска. Нали? Така. И сега ще се оправим да ходим на аквапарк. Сега отиваме на горния етаж. Така. Добре. Надяваме се да ви хареса видеото. Естествено се абонирайте за майчето. И за теб. И за мене. Така. Може да става. Само сложа башките. Тя трябва да сложи банските. Те нали ще се къпат там. Сега. Чакай, майче. Нали имаш чантичко? Нямаш ли чанта? Да имам цялата на мен. Майко, ние събрахме в мола. Извинете, приятели, просто се отиваме до мола, защото вчера забравихме бебето там и чантата. Сега се връщаме. Така, приятели, намерихме детето, нито пък чантата. Не ги намерихме, но няма проблем. Майчето ще си вземе ново дете. Тук е. Сега тя взима дрехи. Слагай ги в чантата. Нея трябва първо да отвориш чантата. Тук. Бански. Това бански ли? Да. Чакайте. Само да намерим втория бански. И детето естествено. Майко, ето го. Само намахна якето. Защото сложих едно яке. Ето по-добре. Ето се. Чакай бе, детето. Ти забрави да... Не. Чакай само да отложи. Да оправим това дете, че то бедното дете. Забравиха го. Майко, това нещо облечеме детето, само ако ви влизаме тук и стата една вода облечи. Тя забрави даже да облече и детето. Бой. Айде, бейби, бой. Добре, айде, така става, айде. Айде. Така, добре. Момичето. Така ще се ходи. Айде, събрах и момичето. Забрави и момичето. Ай, това. През това видео няма скоро да тръгнем на аквапарк. Съди това лудо куче. Нека сложим и шапката го. Добре. Челата го. Ще тръгваме ли на аквапарк? Изчакай момичето, бе. Добре, сега опличаме за последно момичето и тръгваме на аквапарк. Окей, матално облечаваме бащата само и готово. Добре, сега ще облечем и бащата. После. Сега. Перфектно. Косата, бе, но... Бе, става и така с косата много хубава даже. Защо? Покажи. Бе, айде, бе. Добре. И последно бащата.
Малко не сме час. Така, облече ли бащата вече? Обличай го с нещо. Каквото и да е. Само дрехи ли взимаме? Само обашки ли? Ами ако имаш нещо друго. Къпа. Майко, я забравя име и слънцето. Слънце защита. Да. Чакай. И добре. Чакай. И готово. Айде да тръгваме, everybody. Майча, не искаш ли да вземеме? Чакайте само. Че искам да вземеме топка. Искаш ли водни пистолети? Добре. Един оранжев и един розов. Нали? Бе ти попусна розова. Абе, ето го бе розов. Добре, готови сме. Вече официално тръгваме. Чакай, сложи ги, бе. Ами да, бе. Сложа. Ей та чанта. Майя, защо я избра точно нея? Друга не можа ли да избереш? Не. Па точно. Хора, какво става с тази чанта? Не знам. Тя е някаква... Ма защо бъгва така чантата? Ох. Да можех да я отворя. Можеш. Нещо и става на тази чанта. Приятели, сериозно не знам какво става с тази чанта. Почти е за. Добре, взех. Сега е пистолет. Пистолета ще ги носят на ръце. Къде е детето, бе? Те са сестри. Те са сестри. Така. Взимаме детето. Топката. Сега пак. Ето. И вече тръгваме официално към тъпия аквапарк. Чакай си ти покажа къде има пак. Ти нямаш ли? Не, ти имаш аквапарк. Бе, ето тук бе. Добре, в аквапарка отиваме. Да поигра с Ролагард. Ти си стилбрейнот. Да, съм. Добре, ти си стилбрейнот и Галгарда. Да. Ти си стилбрейнот и Галгарда. Така, тези клиенти вече няма ли да идват? Часа им вече мина. 5 минути закъсняват. Сега ще направят 10. Ето ни. Здравейте. Защо закъснявате толкова? Не знам, взехме неща. Часа ви беше за толкова. Сега... Чакай. Сега минавайте в съблекалните, обличайте си и влизайте в аквапарка. Да, аквапарк. Да, тук е имало пистолети. Ма нищо. Взех. Е тук. Добре. Изнасяме нещата. Е тук са голямите, е тук са малките. За къде е за малките тук? Ето, е тук. Така първо момичето се преоблича. Вземи я. Пак започват мъченията с взимането на чантата.
Твоите са горе. Ама ги е там, бе, бабо Ники, твоите. Така. Първо ще се преобличам момиченцето. Това ли? Да. Това е за момичета. Така, затваряме. Се преобличи. Взимам момченцето. Момченце! Окей. Сега възрастните. Е там в другото. Това е за мъжа. Не гледаме. Опа, ще ида. Нищо. Върни го, чидър. Сега. Тук си беше, там си го и връща. Така. Това не е наше. Нашето е там. Какво ли знаеш, че? Да. Ако пази това куче. Да. Пази това куче. Айде. Така. Че вече ще го шутирам яко. Кажеш, не. Вече за къде ми взел джопън, като ще убия тук. Добре, приятели, тръгваме. Вече. Сега отиваме до втория етаж. На втория етаж там е детското басейнче. И там ще оставим децата. А родителите ще отидат на третия етаж. По-добре. За да си почиват там. И така мисля да го направим. Не, там има. Това не е детски басейн. Това е детски. Например, това е моето, ма събрах да го взема. Нищо. Без това ще мине. Така. Децата тръгват. И направо в басейна. Чакайте, ще хариш слънце същи. Няма нищо. Така, деца. Великите мъчения. Така е топчета на децата. А родителите сега отиват на третия етаж. Вече видеото е 13 минути. Да не питайте какво правихме през цялото време. Сега родителите малко ще си починат, ще дойдете тук на партито и ще спираме видеото вече, защото ще се получи мега дълго. Ето, родителите се качват тук горе. Гледайте се напитки. Така, мъжът влиза. И жената влиза. Пускат си балончета. Имат слънцезащита. И естествено сокче. И сега те малко си почиват. И сега, чао, приятели. Мъничко си почиват. Децата там играят. А мъжът отива да се спуска по водната парзалка. И сега иска на втората.
Така. Мъжът отива долу малко да поплува. И вече те слагат тук нещата и ще си тръгват. Те ще си тръгват по бански, защото те не могат в момента да се преоблечат. Отиват да взимат децата и вече ще си тръгват. Така децата си поиграха и то доста. Така, майката слага всичко в торбата. И те си тръгват. Така. Приятели, това беше цялото видео. Чао на всички. Чао! Това беше от нас. Чао, любими приятели! Чао, любими приятели!